Здравейте на всички, аз съм Антони Тодоров. 16 февруари 2024 година и накрая успяхме да сложим всички компоненти заедно. Време за касетата от инцидента Върбица 90-та година. Не съм сигурен този кастофон дали работи. Баджанака ми го даде вчера. Това е касетата. Още не съм отворил. Да видим какво има в нея. Това е касета на 1000 години. Дали изобщо ще работи. Тогава бяхме млади и зелени. Сейчас не съм зелени. Да. Да. Нали, баща е много добре консервирал касетата. Въпрос е времето да не е размагнетизирала Sony. Sony. Чакай малко. Има сам шорти. Майко ми, като индианец съм, майна. Да почвам. Почваш, къс жената е дошла и са ти казали какво ще прави. Сутринта излезна от къщи и тръгвам за Момчилград. Точно до нашата къща има още една къща и пред къщата има една жена и тя плаче и вика: отидете да спасявате войниците, се даят. Аз на мен ми каза, вика, и тук има едно въже, вземи. Аз взема въжето и извика моя приятел. И тръгнахме с него, първо, които бяха под баража. Имаше двама на островчето. И танка, сутринта, да кажем това. Казвай, всичко казвай. Дръж го така при тебе, си няма да кажа, после ще... Бете, това да го... БМП ще кажа. БМП и танк, защото ти са 3 танка и другото са БМП. Бете, да кажем по... Бете я казвай, бете. Бетер, сутринта имаше под баража един бетер и искаше първо да излезе от нашата страна към селото. Не можа, после се опита от другата страна, но изведнъж изчезна. Потуна там. И после отидохме нагоре към моста. И после вземаме въжето и тръгнахме на моста и отидохме при тия момчета, които бяха долу на 3-та танка, на 2-та танка. И им хвърляхме оттам въжета, те не могат да фащат. И после се качихме на моста, вързахме дървета с въжета, пускаме, пак не могат да фанат. Въжета потуват и после се мъчихме там цял час и половина. И после дойдо от подредението вече една джипка с един офицер и тогава аз поискал от този офицер една туба пластмасова, защото тая пластмаса няма да потъне в водата, да пуснем въжето. И той отиде до джипката, провери, няма туба. Добре, колко време след като са закъсали танковете в ръката дойде тази джипка? Ние най-малко 1 час и толкова, 1 час. Към половина, да не кажем де. 1 час, точно 1 час, ние се мъчихме с моя приятел да им помогнем. Хвърляме въжета, това и после дойде само една джипка и отиде след половин час, дойде вече други офицери. И след тях войници. Някаква техника да дойде да помага. Техника, само един танк дойде и стоеше отстрани. Техниката.
Въртолетите след колко време? Въртолетите, като се удари последното момче, който не можеше да плува на последния Не танк. разказал точно как е било, нали? Ти си гледал там как са куполите, как се е дигала водата. От началото към 10 часа танковете се вижда, отгоре на танковете се вижда. Куполите на танка. Да, куполите на танковете се вижда. Всичко се вижда. Да. И долните върху двата танка, на единия танк върху танка имаше трима войника. Трима войника. Другия танк имаше двама. И те тогава... Когато дойдохме, се виждаше картечницата отгоре. Още 9 часа, нали? Ние когато дойдохме 9 и нещо, се виждаше още картечница на танка. А момчета викаха, хвърлете на мъжета, хвърлете. А ние хвърлихме, после с приятеля, така. Вика момчета. И после се опитахме с момчето, нищо не стана. Божета, това. После дойде от поделението и при... Това е... Офицерите нещо не помагаха ли там? Като дойде от поделението всички зафана на Божето. До кое възи? На нашето ние, който им фърляхме на войниците. И какво се опитаха да направят? Те вместо едно пускат три. Това. Възете три или не? Не, Божета, не три. Ага, те вместо Вместо едно дърво да вържат, нали, да не потине на това във водата, аз им викам, не вържете три дървета, ще потънат. Те викат, не знам, само не знам, викат и се шашкат там. И после пак отвързаха въжетата и после отидоха оттатък пак да пускат, какво пуснаха, бе? От към другия брат. От към другия бед. А от начало, като дойдоха, пуснаха една желязна туба. А желязната туба потъна, нали, преди да стигне танка. Аз викам, не пускайте тази желязна гума, желязна туба. Викам, донесете тук една гума поне от това, от големите коли. За един човешки живот, викам, не може да намерите една гума от големите камиони. Те викат, не, ще стане с тая туба. Хвърлихме тубата, но тубата потъна преди да стигне там и после пак издръбнахме отново. Фърлихме една малка гума. Един човек пак от селото дойде и видя с тръвет това, нищо няма да стане. И после отиде да вземе то малка, него от колата. От вътрешна една малка гума и те фана гумата с въжето, но се завърза въжето на танка. Замота се. Да, замота се. И не може да го изкараме. Иначе ако беше голяма гума, то гумата няма да потене директно в... Ще отвързат. Да. И ще се... Ако бяха докарали една гума от голям камион, щяхме да ги спасяваме. Поне долните момчета под моста. Фактически над моста са били трите танка, под моста са били две кълбета. НКВ, да. Върху трите танка, върху единия танк имаше само един войник. На другия танк имаше двама. Не знам само единия, знам, че беше лейтенант. Другия не знам какъв чин има. На другия танк, първия, от към Момчилград, Да. към селото, на първия танк, от горната страна имаше двама. Към 10 часа те стояха прави върху танка и ръцете им бяха в джобовете. И чакат, викат само. Какво викат? Да им фърляме нещо. Не вържите смисъл. Да, от началото... Значи, ако са влезнали още в самото начало, когато водата започнала да покрива машините, ако са влезнали, са ще ли да излезнат, така ли? Да. То... Те ако бяха се рискували от начало, нали, да беше някой да команда, нали, да се хвърлят във водата, да се спасяват, сигурно ще да се спасяват повече войници. Те, ония викат, не се хвърлете. Офицерите викат, на брега, които се викат, не се хвърлете, ще идва помощ. На този лейтената, който бяха двама върху танка, той още тогава нямаше вятър и валеше много така ситен дъжд и викаше моят приятел се опиташе с долните, с още един човек, ние двама души, те дойде още един човек да ми помага, бяхме от другата страна, им помага на горните. Трите танка са били отгоре и на тия тук двете машини, които са под моста спряли. Под моста, моя приятел и още един помагат на тия, им фърлят въжета на тия долните. Танкове, ние с още един на тия горните, от моста им пускаме, аз им пусках 3 въжета по половин метър на разстояние, тогава нямаше вятър и лейтената искаш да се фърля. Във водата. Да, тогава ако беше се фърлял, щеше. Да се спаси. Да. И тогава от техните, от военните, един вика,
не знам какъв чин имаше, вика, няма се фърляте, ще дойде сега, чакат хеликоптерите дойдоха след като се удари последното момче. След като се качи водата, хеликоптерите дойдоха след като се качи водата над танковете. Въобще не се виждаха танковете. Хеликоптерите дойдоха към 12 и нещо часа. Към 12:15 или 12:30. Тогава никой не се виждаше във водата. Въобще никой. Те и даже бяха се удали, които щяха да се удавят. Последното момче остана и беше точно под люка. И водата се качва. Първо беше до кръста, го удреше водата. Не го удреше много така, защото люка беше към 11:30. Люка го пазеше. Отзад той беше пред люка. И после към 12 часа се качи водата. Вече течеше от главата му надолу. През главата му? През главата му, да. А той къде се държа? Той отпред се фаща нещо, но не можахме да разберем. Се може. За картечница не се държа. И те каза, че не може да плува. Всички чакаме, всичко да гледа и чакаме този човек. Вече, кой ще направи? И от моста войниците и военните пусна въжета. 4 въжета така. Висят надолу, ако не може да се фане на едното, първото го пускат по-напред, после другото така на разстояние, като се първо опита с другите. Те не можаха да се фанат на въжета. И после остана то с момчето, което беше сам на танка. И чакат вече, чакаме всички хора, чакаме. Да се пусне, да се пусне. И по едно време, вече 12 часа момчето се пусна. Няма сили, вече не можа да. То вече 4 часа, как ще излезе? 3 часа и половина. Да, толкова 3 часа и половина, водата го удря момчето. И после се пусна до танка и изчезна вече. После се прибрахме вече да си изкараме дрехите. Се намокрихме вече от сутринта от 9 до 12. Се опитаме до 12, викам. Да, точно така до 12. И се прибрахме вече, си изкараме дрехите, това да си сложим други дрехи и после към... 20 сигурно дойдох хеликоптер. Да, 12:30 и дойдох хеликоптерите. И какво правих хеликоптерите? От спирка Джебел, така от нагоре мина един път, после надолу. По реката? Да, по реката. И после пак след половин час пак вече до вечерта почна цели хеликоптерите да минат, фанала да гледат. Целият народ от Момчила се натрупа до реката. Нивото на реката, няма значение, после това се допълня. Нивото на реката, кога спадна и кога машините вече бяха открити и кога машините се виждаха вече? Машините се виждаха другата сутрин. На другата сутрин? Да. Машините вече се виждаха другата сутрин вече. Водата... Вчера, значи на 13. На 13 се виждаха танковете вече. Куполите на танковете до Долата. А спасителните работи кога почнаха? Спасителните работи почнаха... Аз вчера не бях тук. Аз бях на курса. То вече още на 12 следобед към вечерта вече от поделението дойдоха, чакат водата да спадне. На другия ден пак още от сутринта, то май вечерта имаше войници, които стояха там. И сутринта дойдоха пак до вечерта и чакат водата да спадне, да издърпат танковете, това да видят вътре дали има хора, има, няма. Ще видя как ще пусна останалия запис, да го прехвърля и да го кача него, защото по този случай има много неща, които се покриха, не се казаха, не се знае. Всъщност то се знае от тия, които са били там, да има командния състав покри истината. До следващия път. До следващия път, когато ще останалата част от записа.